Добре. Купуват някакъв кабел. Добре. И okrasam tamam. Ние навсякъде няма. Evet arkadaşlar bu benim yeni okrasam DJ Drizin. Magията на дубовете, град Чирпан. Yeni süslerimiz arkadaşlar. Къде е шефа? Студио Варната и тука? Тук сме. На диджей Идрис украсата. Да, тук сме из колектива, бе. Колектива, да. Колектива, тук сме. Действаме и напред и това е момчета. Да. Покажи украсата на диджей Идрис. Какво слага? И който иска да заповяда. Да се обажда. Ето и оркестъра готов, Стрелата груп. Готови сме. Град Чирпан, магията на дубовете.